Здравейте, твичери! Днес ще правим състезание, кой ще избере най-хубавите мъжки подаръци за Коледа. По-точно рибарски мъжки подаръци. Имате право да изберете три вида подаръци. Ефтин, средно скъп и много скъп. Като ефтиния е до 50 лева, средния е до 100-150 лева и скъпия вече от 200-300 до 1000 лева. Ясно ли е? Запомнихте ли? Всеки от вас трябва да събере по три подаръка, имате 10 минути. Аре, момчета! Ей, аз участвам! Чакайте! Бобка! Да? Кво избираш тук? Значи нещо специално за дамите. Що го избираш това, бе? Това е Джак Фин, нали? Джак Фин. Така, към дамите, ако искат да изпратят мъжа си някъде надалече, в много трудни риби и да им се разкарат от главата, това е доста добра, това... доста добър подарък. То подарък ми мяза на 2-3 хиляди километра. 2-3 хиляди километра, да, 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 по моретата, така че това е доста яко нещо. Ако искате обаче мъжа ви да го изпратите за малко по-малко дни, някъде по-наблизко, така за 1-2 дена или за малко по-малко време, може просто да, да му подарите някаква изкуствена примамка, да, за штука. Така че дамите да си преценят. Какъв има бюджета и колко надалече искат да изпратят мъжа си? Ако искате да изпратите мъжа си, но още по-далече, може това нещо да му подарите. И го пращайте на Сейшелите. На Малдивите и на Сейшелите, да. Добре, кое избираш ти? Кое избираш? Аз бих избрал Джак Фин. Доста готина примамка и се използва в Гърция, така че това е доста добър подарък. Плюс това те са ръчно правени в Италия и са доста окей. Горе-долу за средна цена за мен това е много така прилично. Да, това е най-ловистата примамка за лефери. И не само. Да видим какво са избрали другите. Сега питаме Данката. Данка, ти какво избираш, майка? Аз избирам е това на Duo Tetra Work, където е котишката. Неже тя става за костур, за тия морските light rock fishing. Да, има си вътре комплект джиг глави, червечета, най-различни, тия са лопатката, последните. И кутийката на Мейхо, уникална кутийка, събира се в джоба. Добре, какво друго си избрал? Още костурски неща. Бокс ли направи, бе? Естествено. За две минути, кажи чест, това е отработено. Е как? Малък бокс. Оп, цикатка задължи. После ще покажеш. Да. Нищо, костурски бокс. Костурски бокс. Коледна кутия, по-ще обясни. Пресли, какво избра ти, бе? Аз избрах Nilex Chubby. Една моя любима примамка за кленовете, както виждате е тук джакал, лицензирано, разбира се, това е нали, Nilex. Лови топалки. Ако искате да ловите топалките в Гърция, бобката ще ви каже. Той човек ги разби с това. И штуки даде 70 см. Кленовете тук, лично аз ги попилявам на това нещо, така че перфектен подарък. Добре, а друго какво избра? Или ще покажеш друго, после? Другото избрах, после ще покажа малко. Добре. Е тук. Се вижда. Чакайте, сега ще ви покажа и аз едно нещо, което съм избрал. Аз избрах едни ефтини очила за 60 лева, по-ще ви обясня защо съм избрал точно този модел. Ай! Момчета, готови ли сте? Готови сме. Както виждате, микрофона е ножка, ако някой е избрал нещо, което не ми харесва. Нещо да кажете, момчета! Момчета, да тръгваме. Аз съм нещо за по-замълчане. Добре, сега да видим дали има повтарящи се. Ако има повтарящи се, водим битка. Какво става тука? Вие имате ли повтарящи се подаръци? Не. Внимавай. Не. Пресли? Няма. Аз също с... И аз имам очила, лич. Камък, ножица, хартия или канадска? Спринт 100 метра. Как ще го бия и на спринт? Давай спринт 100 метра. Е, сега ще ти казал си. Айде, момчета! Е, сега ще го издухам. Бегай, брат! Отворихаме кучета, стави доста. Мръзик! Сега следващото състезание. Така и така сме навън. Бизона Боби срещу Неделчо, Данката. Човека, който работи в неделя. Както знаете, вече работиме и в неделя. Давайте следващото състезание. Този път чиста игра. Мисля да вдигна залога. Така и така са се събрали тримата на старта. Пресли иска реванш. Този път без мръсни номера. Играете чисто, защото мизата е 50 лева. Който стигна от вас, давам реални 50 лева. Кавам го тук пред 60-70 хиляди човека. Вие споделяйте, за да станете 70 хиляди гледани. Иначе си вземем парите обратно. Ай! Готови? Готови ли сте, момчета? Старт!
Газ, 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 газ! Ей, дай го, дай, стой! Дай, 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 дай! Е, шампион! Е, бати бизона! Батко, данката ви отвя, това е 100 кила! 100 кила, батко! 50 лева! Ой! Ай! То удари коледен бонус! Ай, какво сте за, е? Мисля, със сигурно сте. Е, младоците, нещо да кажете. Данката е бърз, бърз е, много набира. Той си казва. Кът бизон е, бизонска сила. Връщаме се с подаръците. Да видим там кой ще спечели. Не забравяйте да ни дадете 5 звезди в Google. На вас разчитам. Давайте, момчета, продължаваме с подаръците. Понеже победих Пресли нечестно от всякъде, той си остава с неговите очила и аз си оставам с моите. Пак нечестно. Не, твоите са скъпи, моите са ефтини. Така че оставяме и с двата чифта очила на лич, нали? Спортсменско. Спортсменско. Ако не да те бия на нещо. Малко ми е неприятно да стисна ръката след тази победа твоя, нечестно. Победа, победата си е победа, не сме уточнявали правила. По-добре така, отколкото да ме настигнеш и да ти бия подсечка. Мани, че има работа. Не дей, че има да работи момчето. Така е, така е. Предстоят коледни празници, подаръци, шегата на страна да се залавяме. Това, което не ви казах е, че подаръците, които си избрахте, ще донесат на един от вас 13-та заплата. Виждам се като победител, не че нещо. Така, критериите са. Първо, на сайта ще проверим на кой подаръците най-много са купувани. Ако искате да подкрепите някой от тях, купувайте подаръците, които ще покажа. Втория критерий е цена, защото ако се купи някой скъп подарък, това също носи точки. И третия, един от най-важните критерии е вашите коментари. Пишете долу в коментарите на кой подаръците са най-яки. А сега да видим кой какви подаръци е събрал. Казах ви аз, че е важно, вие се шегувате. Така, не, никога. Винаги професионално. Добре, че Пресли не си избра да покаже нож. Не изяждай мечтите си. Така, Данка, ти си първи, понеже беше първи на състезанието. Топ. Моят ти е подарък. Кутийка на Мейхо, която има джиглави вътре и силикончета, различни видове. Кутийката се събира в джоба перфектно, понеже е малка, компактна кутийка. Тук има може да се закачи. Кутията на Мейхо. За цената си е топ. И с нея може да ловите и сафриди. Много е важна презентацията, защото все пак... Light Rock Fishing също. Сафричетата на тези, които са с двойна опашка и взимат ги много дълбоко. Да. Аз и него ще го бя. И тебе ще те надбягам, брат. Искаш ли я пробвам? Не, базика се. Не имам толкова пари. Кутийка за костур. Чебурашки. Киктрик. Рейнш. Задължи. Кукина гурза. Добре. Ето сет ще ти направи тук за костури. Цикатка. И едно фиш чикаки. И задължително едно стикерче. Стикерчето Киктрик. Помежду другото, за всеки купен Рейнс има стикер Киктрик. Без значение какъв е модела на Рейнс. Но това 50 лева ли е? Да. Добре, 50. Това ти е средния подарък. Да. И сега, какво избра за най-скъпия подарък? За най-скъпия подарък съм избрал чанта на Лич. Чанта на Лич има супер много джобове. Най-важният от който за очилата. Тук може да си поберете очилата. Фаща кутии, тук отзада имам такова против изпотяване. Мекичко, има супер много джобове чантата. Искаш и малко да те бустна. Разделяме обаче 13-та заплата. Добре, няма ядъл. Слушай, само да кажа. Аз, тъй като аз я ползвах чантата наскоро. Ползвах наскоро чантата. Кълъв е твърд и е много удобен. Тук отвътре я бях напълнил с кутии за морето, тъй като бях. Е тук, так, много кутии и... Остан си въйцата е така на пристанището до мене, т.е. чантата. Ти ще качи снимка, дай снимка на колега. Ще дам. Пусни го. Бам, слагам си е тук въйцата, смееш си при мамки, топ чанта, топ. Супер удобна, направо е бетон. Това е много удобно за гърба. Отделно имате няколко грамадни джоба странични. Флорокарбон, карабинки, всичко, всичко. Клещи. Тук също имате хубави също разделения и това, което е интересно, самата чанта се дели на две. Лично аз тук отдолу си слагам кутиите. Ето така по този начин, както каза Бобката, са ми кутиите. Отгоре са ми камерите, сандвичи и тем подобни други работи. Доста са я помислили от Лич. Въпросът е, че не знам, Данка, колко ще продадеш от нея.
Иначе чантата е много добра, но и цената е добра. Линк за всичките подаръци ще видите долу в коментарите. Значи чантата е топ за мен. Струва си всяка една стотинка. Да, тук отдолу също. И да не забравяме, че се с непромокаеми джубове. Валяме дъжд с нея. Имах една друга валяме дъжд, всичко прогизна и затова си избрах тази. Както виждате, всичко е waterproof. Добре, Данка, това са твоите три. Кажи няколко думи на хората. Защо нека заслужа... най-добрия победи. Защо заслужаваш 13-та заплата, като работиш от един месец? Заслужавам 13-та заплата, защото съм най-добрия. Кой ще е са? Вие нали си имате закачка? Кой е по-добър на камък, ножица, хартия? Дай вие на кой е следващия. Да, защото... Дей сам, много е важно кой ще е втори. Защото гледаемостта намалява с броенето на клиповете. Така че много е важно кой ще е втори. Дай така на ножица хартия. Преси, падаш при всички положения. Внимай много, защото... Ножа е тук. Работиш до късно. И без почивни дни са от една деля този месец. Падаш, нали знаеш? Камък, ножица, хартия. Раз, два, три! Айде, падна. Пак падна, але пресни, нали беше добър, бе, брат? Бил съм едно ти време. Само падаш, бил съм едно време. Като малък. Дай, Бобка, така. Презентирай. Тефтина. Почваме от ефтината ако награда. Ако те притеснява, ножа да свалва микрофона, не. А? Чакай. Готов. Така, почвам с най-ефтиния подарък, да. Който е. Аз бих избрал ваучера за 50 лева. Това е доста. Това е доста. Хитрец. Да. Край, край. Този е 13-та заплата. Това заплат. Е, че много ясно. Аз за ли бъхтам? Хората могат да изберат и моя, бе. Мога и аз да взема 13. Не. Така. Това е супер универсален подарък, защото за хора, които не са толкова в сферата на риблова и им е трудно да изберат подарък, това би било едно доста добро решение, като могат да го подарят на техния близък или приятел и вече самия човек да дойде на място в магазина и да си избере каквото и да е. Може, да, ваучера. Като може и през сайта също да си ги поръчате, ако нали не сте от София и респективно могат да се ползват и в по сайта. Тук преби Бобка. Да. Много добър. Еми, всичко е помислено. Защото това всичките дами, а те главно ще правят подаръци, като си вземат ваучер от 50 или от 100 лева. 100 лева, да, да, да. И край. Да, и това е доста е така универсален, защото много пъти хората се чуват, нали, какво, що. Или, примерно, ако някой човек има много примамки и те не искат да подарят нещо, което да се дублира, да. Човека може сам да се избере. Да, бе, това е факт. Това е естествено, това, че тук пише 50 лева, това не означава, че човека трябва точно за 50 лева. Той може да похарчи още 200. Да. Да, така че... примерно казвам. Така, втория подарък? Втория подарък е, реших да бъде морска примамка, ръчно правена в Италия, доста готина за лефери. Така че аз лично тези ги харесвам много и като даже това аз и не ги мятам толкова много. Държа си ги така, защото просто ми харесва. Просто таке. Колекционирам си. Да, да, извадиме го видиме, презентирай го, защото иначе кой ще си купи Jack Finn. Луксозно, луксозно. От скъпото. Това е цвят Дорадо. Да, Дорадо. Дорадо. Даже мисля, че това е Дорадо Къстъм. Дорадо Къстъм, да. Да, това е Къстъм цвят. Много е и добър. Най-скъпата ти коя е? Най-скъпата ми е... преди две години моята приятелка ми каза, избери си подарък, ви какъвто искаш, вика нещо свързано с риболов. Да. И аз се пошегувах с нея и казах, Shimano Stella или Silverna. Лагокранк на Тейлок, да. И в крайна сметка, бам, идват вече празница, бам, Silverna-та. Кажи, подари ти въйца за 400 лева. 400 лева. Пожелавам ви такива приятелки даже, на тези, които да, нямате да, приятел. Да. Ако бях... Дефимитус. Дефимитус за 2000 лева, примерно. Са от такова нещо имам нужда. Така че ако ме слуша... Пресли си зенак. Търси жена. Това не е вярно. Така, и затова сега съм избрал... Така и така сме на морска вълна. Затова сега съм избрал Shimano Stella, новата C5000 бързо оборотна. Перфектно решение за... морето в Гърция, за лефери, за лаврати, за всичко може да си я ползвате, даже и за разпер на Дунава, или по принцип много хубава макара, уникална е. Скъпа е много, ама пък кеф цена няма. Сега ще ви кажа, що гледам тъжно, защото това е моята макара, даже съм продам. Си набил подложка, бобката пак се изхитри, ето 1500 лева вече му влизат в сметката, защото тая съм си я харесал лично аз за мене. Дадох им на момчетата шанс да я продадат за една седмица и аз нямам морска макара бързо оборотна, така че тая ще си я взимам. Даже съм си
пак ми продаваш нещата. Мислех... Значи, продаде ми предишната морска макара. Каква беше? Twin Power. Twin Power. Twin Power, новия бързо оборотен. Ми го продаде. 4000. И двигател за лодката ще ти продам. Да, добре, че не ми продаде двигател. Шот не смея да си оставя нищо в този магазин. Хора директно го продават. Двигател за лодка. Продаде ми морския Twin Power. И то е единствен в България. Са и това е единствено в България. И него ще иска да ми го продаде. И аз то на Коледен базар. Аз мислех това го купа преди тебе. Ама ти ме изпревари. Ти да. Си навил и влакнове. Да, си навил влакнове, човек. Ето аз съм си приготвил. Приготвил съм си и това и плетеното. Просто нямах време на таком. Добре, изхитри се. Дай да видим Пресли какво е избрал. Така, моят бюджетен подарък, както показах по-рано, е това нещо. Илекс Чъби. Брутален воблер за кленовете. Топ. Лично една моя любима примамка. Затова много харесвам. Средният подарък е им бестселър. Волт. Изхитри се. Изхитри се и Пресли. Спирам да зареждам Волт. Спирам ги от сайта. Няма вече. Няма внос. Той специално е вариант от 6 грама. За сегашния сезон ерията е много подходящ. Също така и за кефалите. Лично е и мой приятел го има. Много му се кефи и за кленовете и за ерията му върши работа. Така че топ въичката. Това е Golden Catch Волтчето до 6 грама. Сега ще го злобим, за да го видим и като строй как е. Въицата наистина изглежда брутално. Брутален за парите си, топ. Екзоплетки, единични кръчета на водачите, нещо, което се среща само при въици на цена от 4-500 лева по принцип. Но факт е, че тук украинците за 120 лева, 120-30 лева са успели да направят, каквото много марки правят за 4-500. Въичката е брутална. Ето тук волче. Макародържача, между другото, много ми напомня на макародържача на Тейлоу Каджист. Наистина е много подобен. Как се вижда тук, на 6 грама, от 1,5 до 6. Мята и по-леки прималки, между другото, тестване. Така че топ въдичле за ерия и за кленове. Също така и за костурчетата, разбира се. И топ G. Това презентация направи топ G Andrew Tate подарък. И най-скъпия ми подарък. Със сигурност не е богати като на Andrew Tate, ама сега какво? Очила на Leech, Eagle Eye, C2X, брутални очила, стичал съм с Eagle Eye, моите обаче са W2X. Реално като лещ са еднакви, обаче брутални наистина очила. Вижда се всичко, поляризирани са, това е най-поляризирания модел на Leech. Респективно, нали, най-високия клас, 380 лева са. Но... А, аз нямам такива. Брутални са. Препоръчвам ти да си купиш. Само да кажа нещо. За тебе ще има специалност. Добре, добре. Защото специално за стъклото на тези е използвана някаква нова технология, която сплесква пластмасата до степен твърдост, че стават подобни на стъкло и много трудно се драскат. Да, между другото, забелязал съм го това, бях на едно събиране. То всъщност беше на един бал. И очилата ми бях така отгоре на главата и как си даваме на здраве и да отпия и директно на цимента. Вдигна ги, никаква дръскотина, нито една. Да, да. Така че наистина очилата не се драскат и поклони съм минал с тях, къде ли не, по реките. Това е на силата, те заради това ги правят за рибари. Топ са, наистина. Следователно стават и за тежки битки в Студентски град. Точно така. Чакай сега, на този бал, ти кога, Пресли вика, ще излизам отпуска да ходя на бал и отиде бал. Кой место ти е на бал? Ми... Коя беше? Септември. Август. Август на бал. Те баловете беха май. Еми, тогава ще е направил бала, тогава съм отишъл. Добре, сега съм аз. И подаръка беше утра на момчето с бала. Утра 2-10 къса. Това ли му подари? И много се изкефи. Класика, вече ги нямам. Точно така. Пак добър подарък, но вече го нямам. Пишете долу в коментарите на кой от тримата подаръците най-много ви кефи. Данката. Бобката. Пресли! Ще ме обижа, не мога да получи наградата. Не мога да си получи 13-та заплата. Продължавам сега аз. Или може да напишете и мене. И да не давам и аз да взема 13-та заплата. Мишо отпада. Той сам си е правил правилата. Той читва. Така ли? А, между другото, от снощи си събира нещата, така че това вярва, вярва. Пак, те ни ви дисквалификация. Де как ме на топ. Да, ние го саботирахме с данките, защото стояхме до късно. Открихме във вълици, сетове, работа и кутии. Аз си бях приготвил сет, кутии, всичко. Идвам тук, нямам и сета, тия са ми разпърчетосали всичко, надушили са, че ще има някаква интрига днес. Но си го събрах сета за нула време. Стана, помежду другото, брутален, като ги събирам така на тъгъдък, стана брутален. Ще го кръстиме на Мишо сета, мога да го видите в сайта. Така, тръгвам с евтиния подарък. Евтиния подарък, който съм избрал аз, са очила Leech, модела Cover. Що съм ги избрал точно тях? Струват 60 лева, помежду другото. Сега ще ви покажа. С жълта леща. Виждат абсолютно всичко на сянка. Сутрин,
Вечер, през деня на ярко слънце не са подходящи, но за всякакво друго време, както е сега, са много подходящи. Първо съм ги избрал, защото са с голяма рамка, която пази влизането на странична слънчева светлина и покрива цялото око. А и за хора с голяма глава като мен са много добри и стоят доста добре. А имат още една функционалност, заради това ги избрах, защото знам, че много ще се купуват и мога да ви бия дори и зимата. Именно защото голямата леща ви предпазва очите и около очите, като ви хвъркне при мамка, както на мене често ми се случва на три пъти. И другата много важна функция, която я няма в нито едни очила на пазара е Бобка, демонстрирай. И тебе ли трябва да те бусна? Не, ми бусни, бе. Да кажа, Мишо отпада, защото това е над 55 лева, така че Мишо отпада. Страшен саботаж. Директна дисквалификация. Бата, аз те седа много внимателно, какво сеш се. Всичките ги седа. Его е готово. Штрак, штрак. Да, ти имаш такива. Аз съм все такива, да. Много съм доволен. А този модел е проектиран точно да се слага върху диоптрични очила. Точно. Его е, и въобще не ми пречи. Даже ми е доста окей. Както и да стоят, си е окей. Има на някои очила, нали, малко стоят, могат да стоят по-накриво, ама сега това не ми пречи. А те едни лещи, такива диоптрични, за да сложиш на очилата, са ти страшно скъпи. Еми да, по принцип те се продават на различни очила, ама това е доста добро решение. В смисъл, не е необходимо да даш 500, 700 или 800 или 1000 лева да. За очила, нали, примерно, за... които са, ето както са тия моите, просто нали... Това колко струва? Еми, забрал съм. Трябва да. Но не съм много еф. Еми аз да, скъпи си прав. Обаче на мен ми трябваше жълта. И реално си перкам с жълтата и ми е много добре. Нищо, че не са от най-високия клас, прямо като на преси, както са и галайките, обаче мога да кажа, че се вижда перфектно. Аз съм супер доволен. Носа съм ги в много светло време и в сутрин и при вечер нямам никакви проблеми. Даже оня, наскоро като бях на риба и там бяхме за кефали, става вече тъмно такова. То нито е за без очила, нито е с очила. Бам, отворих си чантата, бам, очилцата, цак. Ден! Мате, мяташ еткия кефалюги. Лудница беше. Само да ви кажа, коледната кутия може да ви донесе подарък от стъпка или подарък при мамка. Тук ще има таен код. Спрямо тайния код, който ще ви се падне, може да спечелите метър, може да спечелите при мамка, може да спечелите и голяма отстъпка от 5, 10 или 15%. С тайния код, който е изписан тук, вписвате го в коментарите или в полето таен код. Това ще са коледните кутии, ще ви ги покажем детайлно в друго видео. Тук съм подбрал при мамки за штук. Защото миналата година най-много се продаваха штукарски кутии. Убивам! Виждате ли? Господин Петров трябва да бъде дисквалифициран. Дисквалифициран. Гласувайте! Ай, тая си я събрах с нощи. После на краше. Ти прегледа ли какво има вътре? Да не сме свали нещо, чорапи, раути? Не сте ме саботирали. Е, сега ви показвам какво има, събрал съм топ штукарската. Цвят на слънчевка, любимата храна на штуката, 108 мм съспендинг с система за далечно замята и с подарък стикерче. Следващата примамка е клатушка, задължителен атрибут за штуката. Просто няма как без нея, тая е цвят костур. Костура е съперник за плячката на штуката, така че го лапка веднага, това е проверено в аквариума. След това кранкче, ако не иска на минола, штуката взима кранк. Така, след това за дънна примамка сме сложили крафт канибал с лека глава, така че да пропада максимално естествено. От тук какво има? Още един минол за капризни штуки с морски куки, така че ако не иска на някой от тези примамки да вземе това съспендърче. Това съм увил и зимата с него, гази на около 1 метър. След това продължаваме с Rotex Spinner. Тази примамка не може без нея. Това е въртележка за начинаещи напреднали, това е задължителна примамка. Продължаваме с още една топ въртележка на Pezzoni Michel с златист цвят. Това е с златист цвят. И на финала оставяме лоукърчето. Този лоукър убива кефали, штуки, лавраци, тестване, може да видите част от клипа как лови и как го следват рибите. И слагам и стикер с късами, с един безплатен стикер. Това е штукарската кутия, която направих с нощи, признавам си, ще пише Pike Box на Мишо. Штукарската кутия на Мишо, така че поръчвайте я нея за подарък, лично аз съм я правил. За сега стикера е с късами, но скоро идват штукарските стикери, много нови стикери, които са брутални, както този с разпера. Това е штукарската кутия, това ми е средния подарък. Сега ще ви покажа другия, който вие ми го разглобихте с нощи, това сте вие двамата. Абсолютно, даже аз му казвам, викам, разглобявай, защото ни трябва.
Трябва да правим на хората поръчката. Кутията съм я направил така, че да има примамки от дъното, среден слой, висок слой и повърхностен слой. Просто взимате една кутия и отивате да се учите да ловите и да тествате идеална примамките. Идеална е, как? Не се подмазвам, тука. Просто ми харесва. Така, копирай. Само да ви покажа какво има в моя голям подарък за Коледа. Според мен това е най-якия подарък, на който и аз бих се изкефил. То си е опакован подарък, който дори няма нужда да ходите да опаковате. Дето се вика, 1,50 м подарък, кой ви е правил? Сега ще ви покажа какво има. Избрах за ерия риболов. За пастърви, защото сега това най-много ще се лови зимата. Голям хитрец. Хитър съм, като гущера Димитър. Ей, гледайте какво става тук. Забравил съм стикер, но и това ще се поправи. Стикер с пастърва. Новата пастърва. Така. Гледай. Какво има в сета ми за 250 лева? Той всъщност е на стойност 265 лева, но аз го давам за 250. Така. Има някъде към Клатушка и метърче подарък идва. Ерия метърче. Искаш ерия метърче? Ерия метърче. Имам. Добре, айде. Защото не казва ерия. Ето. Значи не ме саботират. Ерия метърче. Ерия метърче, правилно. Така, сега ви показвам какво има вътре в големия бокс. Ти си избрал топ класьор, човек. Това е цена, качество е брутално. Класьор за 18 лева с подарък клатушка. Добре, че ги взех. А ти що не се стига това ти ефтиния подарък? Не знам, защото не знаеш какви са условията. Ма не, чакай, знаеш ли що не си го избрал? Защото той си го избрал от вечерта, а ние работихме. Ето го класьора, вътре има една, две, три, четири. Аз съм предобрил с клатушки. Значи имаме 5 клатушки, т.е. 6 клатушки, защото тук има една безплатна. Класьор с 6 клатушки. Въдичка, специално за ерия москито. Много добра въдица. Много добра, аз вчера като я тръснах, човек. Само да кажа, че той бобката ги донесе тия. Аз просто се възползвах. Ама се възползвах от най-доброто. Вярно е. Сега ще ви покажа тая въдица, мисля, че не съм ви я показвал. Москитото специално е направена за ерия риболов. Малко или много въдиците за ерия риболов са си скъпички, но не и тази. Тази е около 70 лева. Дръжката ѝ е брутална, визията също. Сега ще ви я покажа отблизо. Топ въдица. Това също можеше да го изберете за ефтин подарък. Това е много добра въдица. За ефтин подарък това ще е бестселър. Може и да ти бие волт, защото е на половината на цената. Елате да ви покажа отблизо. Вижте какво пише. High sensitive, наистина много чувствителна въдица. Москито, с комарчето. Усещате и комарите. Ето това да тук виж, покажи. Създали са я в Германия, ама са проектирали в Китай. Няма значение, той е най-скъпта въдица, която така, казваме, факт. 2000 лева. Да. Китайска. Много добра въдичка и много як дизайн. И карбон. Вижте и тук и на водачите как има жълто, на мотки. Въдичката е страшно макаронче, точно такова какво трябва да е за ерията. Аз много я харесах, като я видях. Чайте, не щупа камерата. Гледай, това направо ще се гъне, пастървите ще ги бият в дръжката, дори и тия по 200 грама. Точно е това нещо, гъненето. Подпомага рибите да не се откачат. Няма откачане с тая въдица. Тя гледай какъв страшен макарон. Аз не можах да повярвам, че има ерия въдица, брат, за тия пари. Даже да ти кажа честно, когато я взимах вчера, даже малко се притесних дали ще ти хареса, защото аз знам, че ти обичаш кока, ли? Не бе, аз тази съм я виждал. За ерия с кокъл не може. За ерията знам, да. Тая въдица е топ. Ние сме я продавали тая преди, просто бях свършили бройките много бързо. Това си е топ въдица. Така, от това е въдицата от сета. Пребив. Михаил, ако участваше наравно с нас, край. Аз ще участвам, бе. Какво значи, ако ще... Гласувайте долу, дали да... Така е, вярно. Читвам. Сам си е направил правилата, сам си е направил нещата и накрая ме аз участвам. Смощи си ги събра. Подготви си нещата. Организира си сам състезанието. Е, тук, играй тук си с пъне Преслав, после на тето не мога да работи. Лошо му е. Добре, продължаваме, нека хората решат. Пишете долу в коментарите дали аз да участвам или да не участвам. Те нещата ще ми ги има на сайта. Вместо вчера да бе ходил за риба, бе решил да си подготвим я сайта. Аз като казвам на Мишо, че трябва да дойдеш да работиш. Вместо да седим до 10 часа ние тримата, ти да ходиш да капотясваш за риба, трябваше да дойдеш да помогнеш. Аз верно ли си капотясал? Той е твичър, твичърите не капотясват. Макарата, FX-че.
Цена качество, една от най-добрите на пазара, отива си с жълтото на въдицата. За 50 лева, под, даже под 50 лева, влаканце, 0,6, малко съм предобрил, ама да има по-голям запас. Само да кажа, аз виждам тук нещо, че е забравил. Гледай, гледай го са само. Фурокарбонче за 4 кинта и къде са ми карабинките? Аз си казах, че се е изданил. Изданил се. Него е. Червеи за капризни пастърви, без утежнение, само с кука ги мятате. Въдицата е достатъчно добра да ги мята. И карабинки. Къде са ми карабинките? Кабе, какво криеш там, бе, Яне? Саботаж. Топ саботаж. Топ саботаж. Липсващото звено на моя сет. Карабинки. Това е моя скъп подарък, сета, който за мен е лично, това е най-добрият подарък, големия сет. Абсолютно съм съгласен. Значи това тук всичкото е каприз и просто глезотия. Докато е това е най-функционално. В смисъл сета от скъпите е най-функционален за мен. Очилата също не са за пренебрежване. Да, ама вие, вие решихте така на побързо, на плано, на плано да не Мишо, събират. Това ти е сигурно от 2 месеца в главата. Как от 2 месеца? Това ти е сигурно, ние с нощи в джаза, тук ни беше джурум. И ти идваш в джурума и между нас ни събираш нещата. Аз днеска идвам да си видя сета, бех си събрал макара, влакно и въдица, отварям то, няма нищо. Еми няма. Да, и с нощи ги продал. С нощи да запаковам нещата, нашим вика, там каза, дай един фар тайгър тройка. Каше, каше. Добре. Само аз му подам. Ей, железе. Така е, така е. Наистина, аз няма да участвам, няма да взимам 13-та заплата. Не, не, пишете, пишете. Пишете да видим, все пак вашето мнение е важно за нас. Да, пишете в коментарите, кои подаръци са най-яки на Бобката, на Данката или на Пресли. Надявам се, че видеото ви е харесало. Продължаваме с коледните видеа. А ако искате да вземете от нашия готин мърч, който е Дядо Коледа как язди Елени Дед Флоути с клатушка моска, може да го направите от сайт. Мега як мърч, който няма къде да вземете, ако искате да сте актуални на Коледа. А отзад има елхичка с кука. Мега. Това е Twitcher-и, надявам се, че видеото ви е харесало. Вие да кажете последни думи на хората. Значи като заключение мога да кажем, че всичките избрани неща са доста подходящи, особено с празниците, и ако искате да зарадвате ваш близък или приятел, това е доста, доста добър вариант. Или да свалите гадже. Или да свалите гадже, да, тя ме свали. тя ме свали. Стая тежко бъдице. Сваляне. Да. Ема, сега иска да взима стела, брат, аз съм и забранил. Дай си ми стела, ще вземе да я купи, да я продадеш, да ти дойде пак при тебе и ще каже продадах. Това е Twitcher и надявам се, че видеото ви е харесало. Чао и до скоро. Ай!